Аз му казах, че в моите представи в Сибир за всяка трънка има и мечка. Моите колеги казваха, къде ще ходиш в Сибир? Сибир е много страшно, защото могат да те проиграят на карти. Викам, какво значи това? Ами това значи, седи си една компания от бандити, играе си карти и който падне, играят на чужденеца да го...